Ще прескоча тези неща, които би трябвало да са ясни, че сме производител на лекарства, че успяхме един по един да изкупиме нашите конкуренти в държавата, да обединиме цялото производство на медикаменти в България. Започвайки от 2003 година, ето сега ще свикна, това е едно изброяване на нещата, които направихме, което може да бъде описано като сливане или поглъщане. Освен направлението, обединяването на производството на лекарства в една публична компания, където, знаете, още сме в дефицит, дотолкова доколкото оперираме по 4 имена, но е въпрос на време и на спазване на процедури, защото става въпрос за публични компании, да обединиме 4 публични компании под един покрив, наименованието явно ще е Софарма АД. Другия процес, също свързан с основния ни бизнес, започвайки от 2003 година, обединяването на изпаднали в ликвидни проблеми, търговци на едро на медикаменти, създаването в рамките на 3 години между и 3-та и 6-та година и качването на борсата на компания на име Софарма Трейдинг АД, обединяваща такива имена от миналото, всичките сред топ десятката на търговците на едро в България, имена като Санита, Калиман, Global Medical, други. След модернизацията на производството в България, лицензирането му от инспекции, идващи от европейските страни, даваща ни право на достъп до пазарите в Евросъюза, бяхме в състояние да се замислиме вече и за покупка на производствени мощности извън територията на България. Няма да ги повтарям, има ги тук в списъка. Готов съм да отговарям на въпроси, ако има конкретен интерес. Така изглежда в момента дяловото участие на публичната компания Софарм. Много ваши колеги в срещи с мене се учудват, защото най-чисто за един инвеститор би било, ако в една публична компания, в случая Софарма, се задоволихме с това, тя да е само единствена произвеждаща генерични лекарства, защото тогава анализа на стойността на акцията е най-лесен. Това би означавало обаче да се откажем от перспективата да наложим собствени оригинални молекули на пазара. Молекула в нашия бранш е жаргон. То не е жаргон, но молекула, това е наименованието на едно ново лекарство, оригинално разработено, а не просто копието на съществуваща оригинална молекула след изтичане на патента. Също така би трябвало да се откажем, за да е по-чиста и по-лесна за инвеститорите компанията или акцията, от всички тези възможности, които дава обстановката в България. Тук трябва да се търси определено връзката, че ако не бях менеджер от български произход, надали щях да инвестирам в съседни дейности, различни от производство на лекарства, в според нас добри компании, които е било възможно да придобиеме на една разумна цена. Най-героичният акт, който много от вас ме съветваха да не правя, беше през 2007 година първото изкупуване на пода на българската борса на контролното участие в Доверие Обединен холдинг. И разбира се, трябва да изразя и личното си съжаление, че не ни остана много време за аутсорсинг, дотолкова доколкото
кризата започна малко по-бързо, отколко се трябваше. И тук сега отделните примери. Заглавието беше много претенциозно. Регионален лидер, надали ще може да станем, но сме един силен регионален участник като под регион. Ние в Софарма не разбираме Балканския полуостров, а по-скоро един триъгълник, който, да кажем, е с върхове Киев, Варшава и, да кажем, Загреб. В този триъгълник всичко ние възприемаме като наш регион. Едно от важните неща беше осигуряването на достъпа до полския пазар. Знаете, Полша е доста по-голяма държава от България, с доста повече средства отделени за здравеопазване. Тук работиме по два канала и примерът, който е посочен, е много чуденото ни дружество с местен партньор. В дискусията се каза за задържане на партньора. Да, това е наша твърда политика. Ние не купуваме просто компании, а търсиме на съответните пазари местен партньор, който вижда своето развитие заедно с нас и със своята местна експертиза е в състояние да ни помогне да присъстваме по-съществено на съответния пазар. Последното нещо, което направихме преди да се заговори усилено за криза, край на 2007, началото на 2008 година, придобихме и контрола в сръбския производител Иванчич и синове. Плановете ни там са да построим изцяло нов завод –